Мисля да играя на Ивит. Както че ли имаше една игра, която я играх онази сукото, но обаче умрях. И това беше наистина много гадно. Снимах видео, но обаче ако не съм пускал някои видеа, това не е моят проблем, а проблема е, че нямам време да ги обработвам. Не са адски дълго се обработват. Добре, не ми харесва. Дай накрая. Още от начало. Защо бе сега ми зареждаш? Добре, защо сега ми зареждаш? Това кочено принес. Не, няма. Видяхте ли ръката ми? Се опитам да направя един хак. Ма не, аз не мога да го направя, защото не танца. Стига де. Отвратително. Поне убийцата отвориха вратата. Човече, кой е сложил тази тъпа бариера? Мале, те могат да влезат тук и са тъпи. Добре. Дано това да е края на картата. Стига. Искам да е края. Опитам да се купувам за танц.
Не ви лъжа, наистина, то танц ще бъде адски важна хапа. Стига, ми каза, че не мога да... Стига, бе! Толкова скъпо! Тънкиш. Добре. Мога да подам картички. Това е най-трудният убиец! Което на мен много рядко ми се пада. О, не, лошо, че тъмно. Като бягай. Не давай. Той тук. Потъпи бариери не успяха да остават. Кой се жертва за мен? Той я префуча. Добре, не съобразявате ли, че може да влезе от ей тук? Мисля, че ще издържа. Обаче няма да съм напълно издържал. Не. Най-тъпото. Човече, още е тъмно! Не. Икея искам. Че тя по-хубава. Да, защото вече картичките дават някакви левели, експита, пари, нещо такива неща. Вече спрял новия мод. Това означава. Няма вече Хелоуин. Аз пък Хелоуин, бъдни вечер. Вече са спрели сърчицата. Това е лошо. Пади бе. Тази кия. Не е хубав спаун. Не е хубав спаун. Не е хубав спаун. Чумна безопасност. Не, защо е затворено? О, не, трябва да намеря ръчка. Трябва да намеря ръчка. Трябва да намеря ръчка. За да отворя офиса. Но къде е ли тя? Може да бъде навсякъде.
Само аз ли търся ръчката? И сега жертвам да я намеря. Бе, защо ме? Не. Те ще дойдат! Ужас, в капан сме. А, не, няма да дойде. Добре, аз бегам и търся ръчката, защото тя е важна. И то много. Трябва да е някъде тук, щом не я намирам. Добре. Човече, сега умряха почти всички. Сега ще ми стане 2 пъти по-трудно да ги спася. И дори не намирам ръчката. Таз ръчка. Трябва да намеря ръчката. Не знам как на други толкова лесно ми се намира тази ръчка. Ама на мен хич не е така. Икея. Да, аз не съм намирал. Да, аз и сега умря. Не мога да повярвам. Стремях се да намеря едно нещо, което ме доведе в отвратително състояние. Телепортираща машина! Много е сложно. Ама аз не се телепортирам. Ама ако няма случайно се телепортирам. Ама не цялото време. Ръчката! Yes! Не мога да я дръпна. Добре. Лошо. Искам да я дръпна. Тя ще отвори нещо важно. Да, и както винаги ще седя тук цялото време. Докато не свърши. Не ми пука какво ще стане. Искам да дръпна тази ръчка. Да! Айде бе! Кога ще свърши това време? Айде бе! Yes! Yes! Отворих една стая. Не, Фреди. Не, Фреди Фазберг. Не, бе. Yes! Спасих се. Ето ме решетката със сърцето и ключът. Имам легалца. Само дано да не се отвори скоро тази врата. Таман го каза! Трябва да бегам. Бариера. Да. Сега ще отжигна.
Добре, спасих се пак. Тушчина. Преди да не беше там. Фредди Фазберг! Hello, Фредди! Благодаря, Фредди! Не мога. Значи вратата се отваря след съвсем малко време. Аз дори не се опитвам да